739 конски сили в SUV? Да, в новият Cayenne Turbo и Hybrid, най-мощният Cayenne в историята. $599 от тях идват от този 4-литров V8 Twin Turbo, а 176 се дължат на интегрирания в скоростната кутия електромотор, който ви осигурява и чисто електрически пробег от над 70 км в града. Динамика, максимална скорост от 295 км в час и ускорение от 0 до 100 за едва 3,7 секунди. Cayenne Turbo и Hybrid е истински всестранен талант, предлагащ огромен багажник с обем 621 литра и уникален комфорт за петима, като този екземпляр е оборудван изключително богато. Комфортни предни седалки с опция подгрев, вентилация и масаж, карбонови апликации на таблото и вратите, емблеми Porsche на подглавниците, мултифункционален GT спортен волан с отопление в кожа с панел на волана в карбон, като дори и кормилната конзола е обшита с естествения материал. Още опции. Тепърва започвам. Система за динамичен контрол на поведението PDCC, Porsche Dynamic Chassis Control, пакет Sport Chrono, страхотната стереосистема Burmester с мощност 1455 W и 21 говорителя, панорамен покрив, включително с 4-зонален климатроник, електрически штори и инфоразвлекателна система за седящите на втория ред. HD Matrix LED фарове, затъмнени задни светлини, пакет спорт дизайн в черен гланц, дръжки на вратите, рамки на прозорците и огледалата. И тези 22-инчови ексклузив дизайн спорт колела. Асистент за нощно виждане, head-up дисплей, отопление на предното стъкло, автоматично дозатваряне на вратите, система от камери за 360 градусов обзор, пакет InnoDrive и дори теглич с електрическо управление. Искам да ви покажа ключа. Дори той е боядисан в екстериорния цвят на автомобила – Arctic Grey. Този Cayenne може да бъде ваш по програмата Porsche Approved. Автомобилът е на малко над 10 000 км и очаква новия си собственик в Porsche Център София.